Не знам. Вкусни? Здравейте, сега ще правим спагети, защото... не спагети, а така да някакви правим спагети. обаче решихме, че с университета няма да ни се получи и ще ставаме влогари. Влогари. И да. Той иска да напуска университета, но го е страх да каже. От нас ще ме е страх. Аз съм втора година, още повече съм запелточила нещата и още по-зле. Не мога и да се откажа. Това ли малко ти са? Има ли пауза за това? 2 кила вода си турил! Добре, да ето. И баси майката. Значи, хора, сипваме вече топлата вода тук. Те кажих, пусти аспиратора, ама нема. Такъв лукс няма. Тук са ни продуктите. Така. Слагай спагетите. Чекай! Вече чекай, то е вряло. То не е вряло. Първо използваните. Чекай, сега искам аз. Ама знаеш ли как? И те ще Тури още от другите. Йоу! Фани. Това оливо е как си избършиш от кърпата. Чек, аз. Yes. Чекай сега, спокойно. Тя не знам кой ги яде толкова спагети, ма добре. Не ги връщай, остига. Защо се правиш на културен са? Абе, как гледаш, събирам ги от плото и ги слагам па вътре? И тогава. Това е много малко вода, бе. Не! Марио, като влезе с спагетите, се стигне водата! Защото знам как се правят спагети. Сега, няма да са вкусни, после ги ядеш. Що няма да е вкусно, защото спъркаш вода и спагети? Чекай, че сега ги изпочупа тук. Не знам. Не натискай така! Седи, ма. Изпопали се са. Но такво снимам. Ето. Я станува. Браво. Можеш нещо от този живот. Натискате да влезне в прилежност. Да ги оставате така. Гледате на око да са готови. Какво око? Марио, стига като забре водата, бълбука ки изврат тапак. Мани си много тъп, верно. Всеки те видят казва много си. Ама много си тъп, гледай саки, почне да ври водата и ки изпръска всичко. Нали няма ти да чистиш? Ама не, тъпо е, тъп си. Не, след не става работа. Истори да останат без вода. Ама виж, че всичко го направи вода, бе, тапак. А иони на толкова високи, какво? Казах ти да и аз да го направя, не. Значи, за соса, където правим за спагетите, ни трябва месо, малко риган, 1 яйце, чесън, лук и готварска сметана. Стават много Само хубави. на мен няма да ме хареса. Много ти хареса даже. Айде. Иначе хора, спагети, в крайна сметка, станаха добре, изядохме ги, ама не можем да ви ги покажем, сори. Ма да. Happy end.